че съм картулата. Голяма рима. И в неделен ден си спомням, че ставахме много рано. Сигурно е било с 3-4 часа най-много. Тръгваме от Горна Оряховица пеш и отиваме в Търново на салоната и му казаха. И това е снимката, която сте видели, може би. Една постройка, малко паянтова, на 2 етажа, горе един голям салон, с едни обикновени дървени пейки. Но двора беше много красив. Аз като дете просто се захласвах в пътеките, направени от някакви плочки, бели такива, светли. Имаше една чешма, цялата в мидичите облетена, нямаше вода. И носеха от Беляковската чешма. Търновците, я знаете, нали? Чак до там ходеха с томни, с кофи, за миене, за готвене, всичко се носеше на ръка. Едно лозе голямо имаше до къщата и зад лозето е на поляна, където са играли паневритмия, мен не ме водиха. Оставяха ме да си доспивам. И след това имаше беседи и си спомням, че в салона имаше в дъното някакво помещение, където мен не са ме водили. А влизаха и излизаха хора оттам. Интересно беше. И най-така хубавия спомен е от един велик ден, вече съм била на 6 години. Тогава снимката И снимката, да. А след 1947 година баща ми го скроиха един процес, защото той беше малко, ходеше с много дълга коса, набиваше се в очи, го знаеха всички, че е вегетарианец. И осъдиха го, 3 години и половина беше в затвора, майка ми се страхуваше и вече се затворихме, групата се разпадна. После аз пораснах и излязох от Горна Оряховица. И това е всъщност, което помня. Пак за този салон да ни дадеш по-точни координати. Къде се е намирал? Точно военното училище. Така. Може би до преди 2-3 години минахме с кола по Беляковското шосе и видях, че 2 бора стърчаха там. Но дали са още живи, не знам. До чешмата. Тя е една такава малка чешмичка. Защото отгоре сега е билата и там е била вилата на Анастас Бойнов. За това място ли говорим? Да, то всъщност мисля, че от Бойнов е подарено мястото и са построили колибата му, ви казвах. Тя е двоетажна сграда, голяма двоетажна. Влизаше се от горната страна с едно мощче, може би дирея е имало там, една хубава бяла врата и двора. Много красиво беше. Отпред трева, сядахме там, лягаха, печаха се, играехме децата. Много приятна атмосфера беше. Ама Павлина не е ли оставила снимки повече? Имаме снимки на вилата на Анастас Бойнов. А пък Павлина Даскалова, баща й имаше вегетариански ресторант срещу Балкан Турист. На отсрещната страна на главната улица. И там сме ходили много често. Не го ли знаете, бе? Площад Велчова. Тя го и казвала. Павлина Велчова. Даже има маса от ресторанта запазена. Масата. Сестра Павлинка при колко години си отиде? 2015. И 15-та. 7. Имаше едно семейство. Майката беше германка, а бащата българин и 2 деца, момчета. Имаше много деца, обаче мисля, че никой от тях не е продължило учението. А процесът срещу баща ви има ли някакви документи? За какво е осъден? Как е? Скроиха му един. Първо го пратиха директор в